Здравейте! Ние сме семейство Тодорови от Казанлък, България. От 40 години се занимаваме професионално с производство на розово масло. От 15 години имаме собствени розови насаждения, собствена розоварна и собствена фирма Лема. Произвеждаме прочутото българско розово масло. Нашето розово масло се влага във висшата парфюмерия и козметика и медицината. Във висшата парфюмерия и козметика розовото масло действа като носител и фиксатор на аромата, а в медицината то действа нервоуспокояващо, стимулира кръвообращението, подобрява регенерирането на клетките, разбива камъни в бъбреците, също подобрява дейността на мозъка и не на последно място е добър афродизиак. Ние продаваме нашето розово масло на много известни фирми по света. Фирма Исой влага в своята козметика българско розово масло и поради това той се отличава с високо качество. Козметиката на фирма Исой е с високо качество, защото тя ползва българско розово масло. Нейната козметика се отличава с фин и траен аромат и ползващите я се радват на благотворното влияние на българското розово масло. Благодаря.